Добър вечер, гледате Линия култура по БНТ 2. Това издание на предаването не се излучва както обикновено от студиото на телевизионния център в Благоевград, а от стара къща, реставрирана във възрожденски стил в Добринище. За историята, бита, културата и традициите. За духа и съхранената памет в старите къщи ще разговаряме с Любомир Пенев, който е професор по биология в Българската академия на науките. Здравейте, благодаря ви, че приютихте екипа ни в тази красива къща. Благодаря и на вас и добър вечер и на зрителите на Линия култура. Господин Пенев, от кога възстановявате стари къщи във възрожденски стил и в кои региони на страната? Може би от около 20 години, т.е. когато все пак благодарение на бизнеса ми придобих възможности, които ми позволяват това нещо. Но тази любов съществува много отдавна. Аз дори не мога да й дам определение откъде идва, как се е появила у мен, защото тя няма пряка връзка с моята професия или с бизнеса ми, които са изцяло свързани с науката и технологията. И по-скоро тази, да го нарека любов или вътрешно усещане за мисия, е опит за пребиваване в някаква паралелна или противоположна реалност на другото ми битие, там където пребивавам в своята работа. А в какви региони, към конкретни региони ли се насочвате или не? Да, реставрирал съм една къща в Родопите, в село Долен. И другата реставрирана къща тук в Добринище, тази е втората в Добринище, малко по-голяма от първата. Също реставрирах до голяма степен и дядови ми къща в Добруджа, в село Попина, което се намира на Дунава. Общо взето в райони, в които се чувствам добре. Какво ви привлече в тази къща? Какво знаете за стопаните и за историята? Тази къща е една от най-личните в Добринище. Това се вижда веднага, човек като влезе в селото. Стопанинът на тази къща, човекът, който я построил, се казва Иван Мартонин. Доколкото знам от неговите наследници, той е роден в село Обидим, в Пирин. И останал сирак е бил осиновен от една баба Марта, оттам е Иван Мартонин. И тази баба Марта осиновила това момче, което се оказвало много предприемчиво. Започнал някакъв собствен бизнес, имал е гатер. Освен това, тази къща е построена, като първият етаж е бил предвиден за кръчма. Тоест тази зала, в която се намираме в момента, е била кръчмата на Добринище за близо 20 години. И тук са се случвали всички по-интересни събития и политически и други в селото. Тук са били земеделците, комунистите, македонците, ВМРО. Важни решения тук са се взимали. Тук са се вземали и обсъждали важни решения за живота на селото и разбира се, хората са празнували и са прекарвали свободното си време. Важна ли е историята на къщата? Това привлича ли ви тогава, когато тръгвате да реставрирате, да реконструирате миналото и по някакъв начин? Важно е, но по-важно е какво излъчване дава самата къща. Защото историите на къщите понякога са много преплетени. Те са били собственост на различни хора, с различни интереси, с различен менталитет. Но самата къща като архитектура, като композиция, като излъчване е това, което определя този внезапен миг, в който просто го е поискваш. Искаш да направиш нещо за тази къща, за да я съхраниш, за да я предпазиш от загуба и разрушаване. Какво реставрирахте и какво добавихте? Вие ли се стремите по-скоро да не добавяте много? Това е един много добър въпрос, защото в реставрацията, в теорията на реставрацията, има много спорове по това какво трябва да се запази. Трябва ли да се запази едно към едно? Трябва ли да се интерпретира? Същите спорове знаем, че ги има и в интерпретацията на фолклора. Да. И това е една стара тема, но в тази къща запазих всичко и по принцип така правя всичко, което може да бъде запазено. Тоест конструкцията на къщата, архитектурата не е променена изобщо. Стълбищата са тези, по които са ходили обитателите на къщата и техните гости. Добавих само два еркера, като все пак разположих бани, тъй като къщата се обитава. Таванът в залата, в която сме в момента, не е оригинален. Той е копия на стар пловдивски таван. Тоест има, разбира се, известна еклектика, но тази еклектика е съзнателно търсена. Тоест нововведенията са или образци, са по образци на стари тавани, стари долапи, стари мебели, или пък са напълно оригинални, като всички тези тъкани, възглавници, пешкири, които виждате тук. Това всичко е оригинално.
А духа него как възстановихте? Духа не мога да бъда сигурен, че съм го възстановил. По-скоро къщата придобива нов дух с новите си обитатели и най-вече с хората, които влизат тук и така искрено според мен се радват на това, че тези неща се запазват, а не се загубват или не се губи тяхната голяма емоция, която те носи със себе си. Да, но когато вие влизате в една къща, на която сте решил, че ще извършите по някакъв начин реставрация, не усещате ли духа, не усещате ли темперамента дори на стопаните, цялата тая космогония, начина им на живот, така че да има нещо, на което вие да стъпите, за да продължите този дух, който сте уловил, може би? Да, усеща се. Понякога се усеща и тази история в едни такива по-трагични краски, защото има къщи, в които са ставали много така тежки неща. Има и такива, в които е бил царяла любов и разбирателство. Деца, внуци, правнуци са се гледали там. Но това, което е важно, е, че всеки... Това е изобщо характерно за нашата възрожденска архитектура. Всеки стопанин и майстора, който е работил с него, те са оставили своя абсолютно неповторим отпечатък. Ние нямаме къща, която е еднаква с друга. За разлика от по-новото строителство, както всички знаем, когато се строи типово и се строеше типово, в смисъл такъв, че човек получава един готов проект, строи си къща и тя прилича абсолютно по всичко на другата съседна къща. В едни по-стари времена това е било абсолютно немислимо, защото първо всяка къща се строи спрямо участъка, за който е закупен за тази къща. И второ, всеки си е стремил да бъде индивидуален. При това дори бедни хора с много малко възможности, с къщи, които са от две стаи буквално, и в тях има детайл, в тях има любов, в тях има индивидуалност. Е това е, което всъщност носи духа на своите обитатели. И тази къща ли това носи като послание, което вие сте усетили? Като... Не, има много история, както ви казах. Да, както ви казах, освен това, тя е на много лично място в Добринище. Тя е до църквата, тя се вижда от всякъде. Тя е импозантна като архитектура, по-голяма от повечето съседни къщи. Аз много пъти, може би цели 10 години минавах така покрай тази къща. И винаги съм искал по някакъв начин да я реставрирам, не знам защо. И стана така, че съвсем случайно можах или беше ми предложена. Аз я купих и резултата го виждате сега пред вас. Споменахте за майсторите, за това, да, че всяка къща е уникална и носи един много специфичен, индивидуален дух на обитателите, на техните желания, на купнежите им. Трудно ли намирате майстори при възстановяването на тези стари къщи в възрожденски стил? Намирането на майсторите е взаимен процес. Вие ги намирате тях, но и те ви намират вас. Тоест, трябва да се получи тази магия между така наречения чурбаджия, ако използваме старата терминология, т.е. инвеститора, който решава да възстанови една къща, и майсторите, които наистина искат да се занимават с това и го приемат като една естетическа задача, като задача, която носи изкуство със себе си. Не е лесно, но такива хора има. Що се отнася до мен, аз не ги наричам дори майстор вече, те са всички мои много близки приятели и семействата им. И с тях работят близо 20 години по различни обекти, по различни задачи. Така че с майсторите имах много голям късмет. Господин Пенев, колко време отне реставрацията на тази къща и какви майстори работиха в нея? Тази къща се реставрира малко по-дълго време, т.е. 7 години. Причините са много. Първо, все пак се изискват доста средства, които човек не разполага, нали, готови обикновено. Той справи се лека по лека, но другата причина е, че тези неща по принцип са много бавни като изпълнение, защото повтарянето на старите възрожденски образци, било то като мебели, като долапи, като зидария, каменна калдъра ми, не е толкова лесна работа и просто иска време. Майсторите, които работиха тук, те са основно от района, от Добринище, Банско, Баня или Голина Баня, както е така цялото име на това село в Разложко. От Долен, каменари, майстори, мои приятели, много добри. И също от село Гинци, което се намира над Петрохан.
Ще присъединим към разговора ни Христо Поп Костадинов, който е реставратор и иконописец и също е творил в тази стара къща. Здравейте, господин Поп Костадинов. Разкажете за вашата творческа дейност при възстановяването на тази стара къща във възрожденски стил в Добринище, в която се намираме. Здравейте. Къщата, в която участвахме няколко майстори, благодарение на което е в този вид сега, строители, резбари, дърводелци и аз като художник-реставратор, придоби този вид така благодарение и на добрите чувства на собственика, нашия приятел Любо Пенев. Така че моите знания като реставратор и като художник бяха наистина съчетание, в което аз успях да помогна да се консервира, да се запазят част от автентичните материали, използвани в къщата, а също така да изпишем стенописите, да нарисуваме някои нови неща, които може да ги видите на втори етаж. Разбира се, в традициите на нашата местна банска школа, на която аз имам така удоволствието да бъда не само реставратор, но и един, надявам се, продължител. Какви са образците, които сте ползвали? Кои са тези предмети, тези мебели, които са останали и вие по някакъв начин сте ги доразвил, вдъхнал нов живот? Мебелите са много, които сме реставрирали и опазили, като започнем най-близките маси, шкафове и дървенията, не само в къщата, но и в прилежащите сгради. Но най-важното според мен е заимстването и продължаването на живописната традиция в стенописната украса на къщата и на някои елементи в стаите и в коридора на втория етаж. Разбира се, най-много са взети нещата от Веляновата къща, която е един образец на творчеството на Велян Огнев в нашия край. Така че надявам се тази симбиоза да е успешна. Кое беше най-трудно за възстановяване, за реставрация или пък нещо, което беше трудно да бъде направено така от съвременна гледна точка, че да се съчетае с духа и с това, което носи като атмосфера къщата? Трудно не мога да кажа. Повече, разбира се, това са да се напаснат нещата, да могат да изглеждат в един същевременно съвременен за използване начин и в вид, който да бъде максимално автентичен. В същото време да бъдат използвани материали, така че да бъдат съобразени с всички последни изисквания, за да бъдат екологични, използвани така и така къщата ще живее. Тя няма да бъде музея, наистина една жива къща, безопасна и за ползвателите. Може би тези шкафове, които са копия на долинските шкафове, на които трябваше да бъде възстановена украсата и да бъде, разбира се, вписана с максимално чувство към околното пространство. Камината и украсата в цялата къща. За вас предизвикателство ли бе да реставрирате тази къща и да изпишете? Не мога да кажа предизвикателство, повече удоволствие, защото от дълги години ние се познаваме с Любо и съвместните ни така реализирани идеи и когато се получи този изключително добър резултат, при който хората, които посещават къщата или просто минават по улицата, се заглеждат, снимат, е удоволствие. Благодаря ви. Благодаря. Господин Пенев, по какъв начин тази къща в Добринище се свързва с историята, с духа на градчето, като къщи, които са в съседство, като част от бораницата от къщи, които е разположена на една от така главните улици в града? Първо, това е една от най-личните добринишки къщи. Освен това, както споменах вече, тук е била кръчмата на селото, което означава нейното централно място във всяко едно отношение. На времето всички къщи наоколо са били такива и само можем да си представим колко красиво е било не само Добринище, а всички наши стари възрожденски градчета и села.
Представете си, че всички къщи наоколо са много индивидуални, но всички изпълнени в така този прекрасен архитектурен стил. Някои от тях богато украсени, други не толкова, но всички в една единна хармония между себе си и с околната действителност и със своите обитатели. Може ли да гадаем по тях за взаимоотношенията между хората във времето назад и сега? Нещо, което се предава като история, като памет, като взаимоотношения между хора. Хора, които в едно малко градче се възпитават в определени морални ценности. Може би не е необходимо да гадаем, защото в тези малки общности историята е още жива. Тоест, аз знам твърде много спомени са ми разказвани тук за тази къща, за семейство, което е живело тук, за техни близки приятели. Дори когато започнахме реставрацията, намерих един тефтер с вереси, който още пазя от кръчмата. И там много хора видяха свои дядовци, роднини. Това е много, много така приятно и интересно. Така че, аз защо всъщност обичам толкова много Благоевградския край, защото аз не съм от тук. Това е защото, може би поради това, че той се освободил по-късно, с над 30 години след останалата част от България, от Северна България. Тук историята е още много жива. Тук има още хора, които помнят дейността на ВМРО, които помнят, доскоро помняха дори и въстанията и така наречената бегания. Тоест тук нещата са много по-близки, отколкото в Северна България, по отношение на историята на селото и на общностите, които живеят в него. А местните хора как ви приеха? Като човека, който идва да вдъхне един нов живот на една стара къща и по някакъв начин помагаха ли за целия този процес, за да се случи тази реставрация във възрожденски стил? Приехаме в началото с интерес. Даже много хора са ме питали, не ти ли е по-лесно да я събориш и да си построиш нова къща? Защото това наистина е много трудоемък процес. Да се запази старата конструкция, да се възстанови, да се украси, не е никак лесно. И обаче с времето, поне аз, това е моето усещане, може би трябва да питате, разбира се, хората от Добринище, но моето усещане е, че те оцениха много бързо стойността на това нещо. Тоест те оцениха това, че по-добре да си запазиш къщата, останала от твоите деди, да се опиташ да я реставрираш колкото можеш, но все пак да я реставрираш, да не разрушаваш, отколкото и да я заместиш с една съвременна постройка, изградена от бетон. И много хора са ми го признавали това нещо, дори с дълбоко съжаление, тези, които са разрушили своите къщи и са си построили ново, много тях искрено съжаляват, че са го направили, защото старата къща, разбира се, тя носи абсолютно различна атмосфера и дух, и настроение, и енергия, и така. И памет. За паметта е повече от ясно. Да. Все пък там са родени предците ни. Абсолютно. Да. Те помагаха ли при обзавеждането на къщата с предмети от бита, с различни тъкани, покривки? Виждаме, че тук има точно стила на Добринище. Да, не всичко е в стила на Добринище, но има примерно стая, която е обзаведена изцяло в стила на Добринище. И всички тези неща са или подарени от мои приятели и близки тук, или са закупени от хората. Тоест, тяхната автентичност е напълно безспорна. Освен това, всеки предмет носи един етикет, който е пришит отдолу, непромокаем, в който се указва от коя къща, от кой човек е получен този предмет, за да има тази все пак доста еклектична колекция, да има и някаква научна стойност. Обикновено ние се запознаваме с възрожденски стил или стила в различните епохи от родовата ни памет в историческите музеи, в градовете, където има определени кътове, подредени с предмети от бита. Тук обаче е различно. Тази възрожденска къща е едно хранилище, един дом на една цяла вселена. Има ли посетители, които искат да влезат, да видят и да се потопят? И каква е обратната ви връзка? Какво ви казват? Какво е усещането за гостите сега? Най-напред има много хора, които искат да видят тази къща отвътре. Те спират отвън, защото Добринище е така едно много туристическо място. И през лято, и през зимата идват много хора. И чужденци, и българи. И те искат да видят тази къща и аз, който е пожелал
да я види. Аз абсолютно съм позволил на всеки, дори когато отсъствам. Има човек, който може да им отвори да разгледа цялата къща. Защото това е дълбокият смисъл на всичко това. Хората трябва да го виждат. Трябва да... може би да изпитат желание и те да запазят нещо. Тоест, това е всъщност голямата мисия на къща. Да се види, че това не е минало, че това е една висока естетика. Това са едни прекрасни продукти на нашия национален естетически гений. И в този смисъл къщата има определено социална функция. Поне аз така съм я замислил. Тя не е просто дом за живеене на моето семейство или на място, където посрещам своите приятели. Тя трябва да бъде видяна. А как ще бъде видяна, все още аз обмислям модела за това, но вероятно ще стане музей. Това ли е крайната ви цел, да се създаде една атмосфера, в която българина да влезе и да се вгледа в своето минало и да види той какво може да запази и да пренесе във времето? Точно така. Тоест да се вгледа, да види колко то е било хубаво, богато на багри, богато на живот, на емоция. И да се опита да запази това, което е останало от неговите собствени предци. Неговия собствен край. А вие как си обяснявате това ваше желание да възстановявате стари български къщи? Това някаква страст ли? Имате ли лично обяснение? Нямам. Просто това е нещо, което е в мен. Може би като нещо като любовта. Понякога нямаме никакво обяснение как се появява любовта. Тя дори няма и логично обяснение, но тя се появява. Съществува, понякога изчезва. Това е много трайна страст от моето детство, за което нямам логично обяснение. Може би някаква вътрешна мисия. Най-вероятно да. Най-вероятно да. Има една такава народна поговорка: «Моят дом е моята крепост». Какъв е дълбокият смисъл на тази поговорка? Защото от ваша гледна точка, може би тя е по-различна, отколкото от другите, като човек, който е възстановил много домове. Всеки дом, който съм възстановил, те ли са чак толкова много, но независимо от това, те са няколко, да. Всеки е крепост в известен смисъл. Това е една крепост на душата ми, в която тя си почива истински. И поне за мен всички тези малки крепости, така наречени, са място, където аз и моето семейство и приятелите ми се чувстваме изключително добре. Ето аз така разбирам тази поговорка: «Моят дом е моята крепост». Разбира се, в миналото Думът е бил винаги убежище от една достатъчно враждебна околна действителност. И може би оттам идва и тази поговорка. Има ли нещо ново, което научавате всеки път с възстановяването на една стара българска къща? Ами много неща се научават, особено в процеса на това изпълнение, защото зад всяка реставрация се крие един голям архив от данни. Примерно литературата, която е издавана от нашите институти на БАН за възрожденската архитектура, за украса на възрожденските къщи. Слава Богу, ние имаме богата литература, която е запечатала това, което вече на много места просто не съществува физически. Богат архив от снимки от различни краища на България, опит да се възпроизведе до голяма степен местната архитектура, местните тъкани, местните обичаи, местния колорит в една такава къща. Тоест процесът е многостранен. Той е в него има доста изследователска дейност в най-чист вид. Господин Пенев, благодаря ви, че ни приехте с екипа ни в една от вашите къщи и ни пренесохте в едно такова красиво време от периода на Възраждането. Благодаря. Аз се надявам това време да не е приключило, а да продължава и за бъдеще. Така е, благодаря ви. На финала на предаването в рубриката «Родолюбие» ви представяме стихотворението «Я кажи ми, облаче ле бяло» от Ран Босилек, рецитира Любомира Александрова от Сандански. Я кажи ми, облаче ле бяло, у где идеш, де си ме летяло? Не видя ли таткови ми двори и не чули майка да говори? Що ли прави моето чедо мило, с чужди хора, чужди хлапки лило? Ти кажи, облаче ли бяло, че жив и здрав, тук си ме видяло. И носи от мене много страве, много мина, маничко остава, наближава, в село да се върна, да се върна, майка да прегърна. Така се разделяме. Приятна вечер!